Здравейте! 1 януари. Време за размисъл за отминалата година. Дали наистина си е струвала, добра или лоша? Размишлявайки върху тези въпроси, си мисля дали живеем във времето или без времето, където си мислим, че всичко е както плътта ни го желае, че сме вечни, както Бог. Но ние сме временни същества. Живеем в един малък отрязък, наречен време. И в това време, в тези години, които имат начало и край, Бог ни дава същността да размишляваме върху това как е минала годината, да правим равносметки и анализи, какво сме научили, дали сме хората на пътя, дали сме хора, които се научаваме от уроците, наречени живот. Или просто си затваряме очите и действаме с главата напред, без да осъзнаваме какви са изводите и поуките, които трябва да си извлечем от всичко, което преминаваме. Това е живота, низ от събития, в които ние пълним и ще даваме отчет един ден в края на живота си. Какво сме направили, какво сме свършили, какво предстои. И така както Земята се върти около Слънцето в период от една година и от това зависят и сезоните, така и ние сме с Бог. В зависимост от това колко сме близо до Него, ние се чувстваме по-светли и топли, когато сме по-близо, и сме по-страхливи и несигурни, когато сме по-далече и ни е студено. Независимо от всичко, аз исках да сложа тези мисли във вас, за това дали всеки един от нас е дигнал кръста си и го носи и го следва, или просто се движим безметежно във времето, без да си даваме отговорност и сметка за това как минава живота ни. Да, ние решаваме и имаме свободна воля. Дали се движим във времето и отмерваме живота си с това, което Бог ни е дал, или си мислим, че сме над нещата. Хубава година!